saying that it feels right. Епа, дечки, водиме на нова патека. Ки измислиме с Юрго. Не знам дали ки не дойде Лео. И айде да почнем. Са патека не ни тикна, лава ки ни тикна. Не обидима за готове. И ви текаме на минатата епизода. Ева ви от патека. Играта шо да случи. И фала ви за поддръжката. За толкова лайка. И това ме мотивира пак да залутаме. Набувам отек на патъка. Но чудима там ме кереката. А после от там ка залутаме. Нека. Здраво, детки! Че да го покажа. Добре, не става, че да добре, да не е. И имаме га. Да завъртиме нагоре кое. Да нямаме пробано. И аз имам още една идея. Само му шипнем дечки на пълва треба. Ще ви я напишем вас. Така? Добре. Тъдам, дали в ръката има вода, че видим сега. И има. А аз баш така вдудам в нея. Айде обдър. Види колко е убава. Коя не съм била? Три. Айде. Дължа се значи на три? Що значи? Това сварва. Това е там вод. А! Откриваме до кай трае река. Дечки, това какво правим в ова видео. Како ще гледате, тук е под дърва. Айде. Ой, има по патикава. Ева. Како ще гледате и една. Не знам дали я гледате. Ка пробвам в Вегас да ви сумирам. Бо си прави вътребата слик. Дио, чекай! Реката да я видам, ми интереси. Ева. Овде мислам нема вода вече. Айде да видим. Ходим. Кога ќе изодиме много километри, ќе видиме кај завршува реката. Не, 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 стои! И како ще гледате на риц ме. Че ја видим от ридот. Че ја ва? Водички ма. Мала патека тук. Сега тама. Че ридо. И от тама да не вреда. Се спущаш. Нищо не е. Врати ме. А на кереката да открием. От тук. Чекай. От тук. Дойте тук, айде. Чекай, чекай. Може. Е, да кай почи урик. И си трябва едната му. Чакайте. Да снимам. Е, да го почетък. И овде има дупка. Чекай.
да я снимам. Да се снимам. И така ще трябва реката. После навратя нека влизаме. Да видим до кай трябва. А сега дупката невероятно излигува там. Мини ездбица. И тук завърши. И на шумата. Сега като дойдем там, право. Чува се класа. Да, да, да. Вечер има. Да гледаш птица, не се слуша. И патика, да го видя в мога. Боцки има. Сега видим ще дупка. Обичаме дупка. Добре. Объзвам долу път. Открив пещера. Не знам дали къде се види. Кой е пещера? И във Вегас ке изумира. Ма тук е там. Нюрко е братан. Ева. Така ще гледа да влегаме и... Сега... Помниме... Тук... Не съм уморен. Така дай пауза. Да, как се кача. Има две пацаки. Ако носиш телефонът, снимай, пък я поемам снимка. Имаш? Айде. Опа, опа. Опа, че се загинеш. Иди, вамо, що на заедно. Нема да си изгла. Знам дека най-горе, като сретна. Не, не. И видите горе? Най-горе гледате. Ето. Сакам там, като ма не е можно. Да. Ма това трябва да си бълка. Да. Ай, пауза. Пасаме. Дечка, отморихме, си поигравме малко до кинатор, правим water battle. Така продължуваме, само сакаме с обова ви покажеме нещо. Добре, не усна. Значи продължуваме. Айде да се докачиме. Вземи си го. Вземи. И сега имаме по-пасна. Ева орел, какво ще гледате? Заячен. С пушта. С пушта. Чекайте, ако снимам. С пушти. Ей, можем на тук. Чекай! Тук имаш алфанци! Не. Нема. Вот
И значи сега сме зад каралулата. И ако се вратиме назад, ке бидеме пред каралулата. Така да. И я вратяме. Попак имам боцки в очизма. Чекай, боцки имам! Уште трябва реката. Води има, како шо гледате и тука. Е, бе. Гледате. Вамо, ей! Слушай! Иди, вамо! Ева, вамо! Малко да ти кажа. Води има патека, да миш само по планина. Прозова. Моф има. Продължуваме. Гледайте само колко му. Е, да видиме по горницата, покажа Боба се качуваше. Има много тръня. Така да тук на Боба, вземи камерата. Сварно кук груп. Пока се удри хуже. Има много дрова. И еве, како шо казах, нещо. Това е заводно. Што? Колко снег? Видете колко снег има горе. Не може. Бандерите станат върва. Ги нема бандерите. Моята 15%, така да най-вероятно, като продължим се на Боба. Боба си фрила Water Battle Free Fire. Amazing trick shot за YouTube. Е, желка е седана. Мъртва желка. Сигурно не заслушам такова. Просто. О, боли! Абе, боли, много да е жутна. Жилка е яда за нея, да бъде. Дички. Глист. Инаки пещерите, за кои ще ви сборува. Що? Дива са ти ви свини! Чекай, я гостим. Ева. Ако не напълно, какво ще качи? Чекай! Бува, дойди! Сем, Хюрго, бъдем ме. Хюрго, гледа там. Да. Чекай! Дай кой-то. Я сакам да сакачам. Сейчас я могу да покажу мне что. Дай.
мощна обажица и ги връзуват дърва въдечки и така се пука на тези свини. Там ова дърва скършена. Вероятно там одат. Има ова скършено дърва. Ако не аз ще го скършам. Сега се симнувам. Продължуваме. Си четкаме. Колко сакам да найдам дива фига? Мислам, не знам. Влево, понега не знам кога се вратиме дома, но е. Трена. Одиме, видим ли съм мина. Що? Да, нагоре. А сега ние се симнуваме.